Сега е време малко да видим къщи. Мамо, защо взе киселото мляко? Я фризера има ли нищо? О, има лед. Тук какво има? О, има чаши и чумики. Искам да видим тук. Тук пък почти е празно. Почвам да ме стяга и тук и се чудя къде е пал. О, добре, това червено, черно и сапуните екстра. Иначе искам да изкарат един чип. И нищо не искам да се разли. Защото това се знае, тази танчета да обереш каймака, значи да имаш само този. Тук може да се виждат малко неща, деца прибиваха 1 милион пъти отвън, защото не беше много добре. Да, само да не гледате пред вратата, ще най-добре. Сега е време да видим и отвън. Мама, отивам отвън да правя... Само да снимам сокщата там. Просто за 50 столи разлика ставиш за 5-6 Само малко това. Ето трябва да отшла тази нова бившо стил. Казал нали към мен, че това ние не сме чували за нея, но ние не го познаем нещо. Парола? Как е тук парола? Тук, тук фон всичкото. Направих пътека и долу до улицата стига сокчета. Тати луките, там напълът. Ще има и втора част навън и трета на ски. Третата ще е утре, защото съм с екипи за ски. И чак.